57-ми протестен ден. Равносметката от нощта за напрежението и арестите, за действието на органите на реда и последиците от нощните безрадици. Наживо от триъгълника на властта. В отделни потоци ще се движат учениците, за да се избегне пряк контакт по време на учебния процес. Деца с симптоми на COVID-19 се отделят в изолатор. По една от най-луксозните стаи в училище. Първи официален матч за националния отбор на България за годината. Какви са предизвикателствата пред отбора на живо от националния стадион Васил Левски? Здравейте, с новините по света и у нас. Часът е 18. Проектът за нова конституция на ГЕРБ, внесен с подписите на 126 депутати, беше качен на сайта на парламента. Това стана след най-бурната вечер на протести, чието искания не се променят. Оставки на премиера и главния прокурор. Изминалата нощ сблъска полицаи и протестиращи. 126-ма са арестуваните, 62-ма от тях с криминални прояви. Пострадали са над 100 полицаи от хвърлените бомбички и предмети. С обобщение на политическите коментари в емисията ще включим парламентарния ни репортер Деси Маркова. Преди това отиваме на площад Независимост, където и тази вечер се събират протестиращи. Там е Йоана Миланова. Йоана, коментира ли се случилото се по време на снощните протести и това ще определи ли по някакъв начин поведението на протестиращите тази вечер? Добър ден! Не можем да гадаем дали случилото се вчера по някакъв начин ще се отрази на протеста днес, но да, това е една от най-коментираните теми. От време на време протестиращите тук освиркват полицаите, които виждате зад мен. Засилено е полицейското присъствие тук, но обстановката на триъгълника на властта е спокойна. Хората вече започват да се събират тук на площада и мирно отстояват своите искания. Колегата Александър Марков и днес беше на площада, където протеста започна рано сутринта. Вижте неговия репортаж. Рано тази сутрин в 3 часа полицията раздигна блокадите на Орлов мост и на кръстовището пред ректората на Софийския университет. По-късно, докато екипите по чистотата отстраняваха следите от нощта на сблъсъците, 57-ми антиправителствен протест започна в 9 часа. Първите протестиращи посрещнаха депутатите с скандирания и освиркване. Не съм съгласна да ни управляват необразовани хора, които нямат и морал, които не спазват българските национални интереси да ни управляват. Малко след 10 часа протестиращите се преместиха пред сградата на администрацията на президента. Протестиращите заявиха, че ще възстановят раздигнатите блокади от трите кръстовища в столицата и че няма да допуснат повече сцени на напрежение и сблъсъци, като с нощните. Очевидно, че имаше момчета-провокатори сред протестиращи. Яйца хвърляха, след това пиратки, бомбички и изчезваха. Това са ултраси. Всеки път започва по изключително един и същи сценарий. Отровното трио имат свое обяснение за причинителите на снощното напрежение. Това, което се случи вечерта, ако помните, беше направен опит за такова нещо в самото начало на протестите. Да, сега опитаха отново същото. Изглежда властта чака, когато хората са много, за да опитва това. За мен има създадена организация, допусната е от МВР по някакъв начин, за да може да се случи това. Защото не може да пребъркват мен, а да допуснат тия една, да гърмат час и половина бомби. Абе, селени! След 10.30 протестиращите с професор Венцислав Минеков блокираха движението по булевард Цар Освободител. Минути по-късно полицията изтласка протестиращите обратно на площада и освободи движението по булеварда. Отново същата история, отново същия натиск. Те желаят да запазят мафиотската си власт на всяка цена, затова използват полицаите. Една жена пострада в сблъсъците с полицията. Удариха и вчера е припини вода малко. Как се чувствате? Дръпна я назад и я дръпна. На друга жена и при лоша. И на двете им беше оказана спешна медицинска помощ. И нея блъскаха, и нас ни блъскаха, и в същото време казваха, че ние се блъскаме в жандармерията, което не е вярно.
и жената накрая се опъна така на тротуара и каза, че там ще остане. Късния следобед ситуацията на площад Независимост остана спокойна. По-късно в емисията ще се върнем отново към площад Независимост, но сега към равносметката. 40 задържани и 34 има обвиняеми за безредици от вчерашния ден до този момент. Най-много обвинения са повдигнати за хулиганство с изключителна дързост. Трима от обвиняемите вече са осъждани, а голяма част от задържаните са с криминални досиета. Това съобщиха от Софийската районна прокуратура. 24 от задържаните остават в ареста за 72 часа и за тях вероятно ще бъдат поискани постоянна мярка за задържане под стража. Вижте как премина протестът с нощи. Малко след 20 часа и 30 минути градусът на напрежението на триъгълника на властта започна да се покачва. Към полицейския кордон до Народното събрание полетяха яйца и бомбички. Бомбите напомняха по-скоро на военно поле, отколкото на граждански протест. Полетяха павета, които преди това бяха откъртени от площад Независимост. А има някакви провокатори според мене, които хвърлят сето от това по хората, по протестиращите и са някакви провокатори. От нас беше мирното сега. Част от демонстрантите няколко пъти направиха жива верига между протестиращите и полицаите, за да се предотвратят сблъсъци. Един от полицаите спечели аплодисментите на протестиращите, като издигна българския трибагреник. Минути преди 23 часа беше докарано и водно оръдие. До използването му обаче така и не се стигна. Втори екип на Посвета и у нас беше обгазен. Колегите ни веднага получиха помощ от протестиращи наблизо. И нашия екип беше оцелен от гъста. Затова в този момент и не заставам пред камерата, защото ми текат сълзи от очите. Са били обгазни. В 56-та вечер на протестите се стигна и до арести. След тази равносметка още една. Над 100 униформени са получили наранявания по време на сблъсъците между парламента и президентството. Има ранени сред протестиращите, както и твърдение за полицейско насилие. Журналистът на Свободна практика Димитър Кенаров твърди, че бил ритен от полицай в областта на лицето, а след това отведен в ареста на Пето районно, въпреки че е показал журналистическа карта. Групата на специализираните полицейски сили е била разположена на първа линия около Народното събрание с задачата да не допуснат влизане на протестиращи в сградата. Според Андон Христов, протестът е започнал съвсем спокойно. Дори свалихме каски, щитове, лично на мен ми подариха знаме протестиращите. Бяха много добронамерени спрямо нас. Христов твърди, че полицията е отвърнала с толерантност. След 20 часа обаче ситуацията рязко се променила. Като се появиха група младежи, не мога сега да кажа дали те сами са организирали, дали са целенасочено организирани. Не съм аз човека, който ги решава тия работи. Които започнаха първо с замерване с яйца, което ни принуди да си поставим каски и щитове. С настъпването на тъмнината яйцата били заменени първо с пластмасови и стъклени бутилки, после с пейки и павета, последвали и самоделните бомбички. Това е цял час бомби. Говоря бомби, целенасочени, хвърлени. Може би над 60-70 бомби ви имате. Видя, гледали сте, нали няма какво аз да ви обяснявам. Атаката беше брутална. Една от бомбите попадна между щита и лявата ми ръка, където се взриви и щитът ми беше счупен. Ръката ми започна обилно да кърви. В продължение на повече от час и половина полицаите са принудени да се отбраняват без да предприемат действия спрямо агресивните протестиращи. Лошото беше в случая, че тези хора се бяха смесили с нормалните граждани, които наистина си бяха излезнали да протестират. Няма как да предприемем действия спрямо тях, без да притеснем нормалните хора. Полицията предприема по-твърди действия, след като е преценено, че голяма част от мирните протестиращи са се оттеглили от арената на сблъсъците. Тогава в района на президентството под полицейската атака попада журналиста на Свободна практика Димитър Кенаров, който е бил с противогаз с надпис преса. Кенаров твърди, че казал на униформените, че е журналист, но въпреки това бил задържан, за което ще търси правата си в съда. Пред депутатите вътрешният министър обясни хронологията на вечерта и подчерта, че полицията е постъпила тактически, за да ограничи
възможността да пострадат невинни. Установено било, че част от бойния арсенал, използван срещу униформените, бил укрит в палатковите лагери. След преглед на видеозаписите от деня се установи, че в палаткови лагери се съхраняват опасни предмети, следствие на което в 3 часа на 3.9.2020 година бяха предприети действия по премахване на блокадите на кръстовища и обособените палаткови лагери. От парламентарната трибуна Терзийски благодари на редовите полицаи и техните командири за действията им през нощта. Ескалирането на напрежението по време на снощните протести предизвика коментари в пленарната зала. От БСП обвиниха управляващите за случилото се в тъмните часове на деня и настояха премиерът да дойде там. От ГЕРБ поискаха вътрешния министър Христо Терзийски да даде информация пред депутатите. Какво се случи днес в парламента, ще ни разкаже Деси Маркова, която проследи заседанието. Деси, как определиха депутатите агресивното поведение, на което станахме свидетели снощи и най-вече те виждат ли изход от създалата се политическа ситуация? Естествено, че нито една от политическите партии не застана зад агресията, която видяхме снощи. Всички депутати осъдиха провокациите, които видяхме. Естествено, обаче и очаквано те защитиха вече познатите им политически тези от последния месец. От БСП всъщност предизвикаха тези коментари днес с това, че не се регистрираха в зала, защото казаха, че този парламент е несъстоятелен. От ГЕРБ веднага отвърнаха, че за тази агресия е призовавано отдавна и в нея е намесен като участие и държавния глава. Застанаха напълно за действията на полицията. От Патриоти смятат, че политиката в България е розирала и че трябва да се върне към нормалния диалог. От ДПС казаха протести да, но без провокатори. Вижте повече в репортажа. Левицата не се регистрира в залата, защото не приема протестът да бъде отъждествен с стотина души, които определиха като лумпени. Не приемат провокациите да се приписват на хиляди, които са поискали оставката на кабинета. Тази власт в момента се крепи на полицейските щитове. И най-лошото е, че това е несправедливо към самите полицаи. Този парламент е обезмислен, мнозинството е обезмислено, власт, която се крепи на полицейските палки, е власт враждебна на своя народ. Заради това, моля ви, отървете се от тези мъки. Оставка! От ГЕРБ контрираха, че за агресия е призовавано от дни. Цитираха, че е имало призиви да дойдат винкелите и снощи протестът е радикализиран от футболни агитки. Отказаха да приемат тезата на държавния глава, че дебатът е на улицата. Президента Румен Радев носи политическата отговорност за това, което се случи вчера в цялата му съвкупност. Организаторите на протеста носят техническата отговорност. След вчерашните ексцесии ние няма да подадем оставка. Ние спираме този дебат. От Обединени патриоти нарекоха вчерашния ден апотеоз на политиката на изгорените мостове. Институциите заедно образуват държавността. Те имат обща работа. Те трябва да си говорят, а не да воюват. Не е важно всъщност на днешния етап кой е започнал първи, а кой ще спре първи. От Движението за права и свободи са категорично против провокациите. Е да, протести да има, но протестите да са мирни, да няма провокации. Иначе от другата страна полицията какво да прави? След политическите коментари от БСП отново призоваха премиера да дойде да поеме отговорност за протестите. Народните представители днес приеха и две оставки. Тази на председателката на ЦИК Стефка Стоева и тази на подалия оставка правосъден министър Даниил Кирилов. На негово място избраха да бъде неговата досегашна заместничка Десислава Ахладова, която посочи като своя основен приоритет електронното правосъдие. Днес в пленарна зала мина на първо четене очаквано и изборния кодекс, предложен от ГЕРБ. Казвам очаквано, защото така се случи и на вътрешна комисия. Той предвижда машинно и хартия и гласуване, смесено с на хартия носител и избирателни секции навсякъде с над 300 избиратели. Да си благодаря ти за това обобщение на информацията. Както ви казах, на площад Независимост ще се върнем след малко, за да проследим как протича протеста. А сега към епидемията с коронавируса у нас.
163 са положителните дали проба за COVID-19 за последните 24 часа при направени 5443 PCR теста. Това прави 3% заразяемост спрямо направените тестове. В болница са настанени 758 пациенти, 63 от тях в тежко състояние. Излекуваните са 145, 6 са смъртните случаи. Тази година на 15 септември тържества ще има само за първи, пети и осми клас. Другите ученици ще влязат направо в класните стаи. Училищата ще спазват задължителни мерки на безопасност, като дезинфекция и препоръчителни, които всяко училище само ще определи. Ако не го направи, при заразено дете ще се затваря за 14 дни цялото училище. Това заяви категорично министърът на образованието Красимир Вълчев. Какви мерки за безопасност са предприели в столичното 51-во училище, вижте в репортажа на Елиана Димитрова. Едно от големите столични училища, 51-во, ще бъде разделено практически на 4 различни училища. Първа смяна ще учат 2 различни потока – първи и втори клас и прогимназията. Втора смяна – други 2 – трети и четвърти клас и гимназията. Ще има 2 различни входа. Ако на влизане се открие дете с симптоми, то ще се отдели в един от двата подготвени изолатора. Изолатор звучи така като страшна дума. Всъщност е едно много луксозно. Може би това е една от най-луксозните стаи в училище, така че няма поне от това да се стресират учениците. Колко време ще прекарва тук детето сутринта? Докато дойдат родителите му, предполагам, половина, един час. Трябва да има такива помещения. Може би думата изолатор не е добра. Изискването тези деца да бъдат отделени, докато ги вземат родителите им, трябва да остане, не може да не остане. После децата ще се поемат от личния лекар. Тук учениците от началния етап ще учат само на първия и втория етаж. На третия и четвъртия ще се редуват прогимназия и гимназия. Идеята е класовете по възможност да не се срещат, да бъдат изолирани един от друг. Така, ако има заразено дете, в карантина няма да излиза цялото училище, а един клас или поток. В началния етап и ученици, и учители могат да са без маски в клас. Откриваме обаче начална учителка, която ще си сложи шлем. Вкъщи имам възрастна майка и бебе, които трябва също да предпази. В горния етап учениците също могат да са без маски в клас, но отново срещаме предпазливост. Всъщност ще я слагам, да. А в клас? И в клас. В клас ще слагам, ще старя всичко да спазвам. Учителите в горния курс обаче задължително ще носят маски или шлемове, защото ще влизат в различни класове. Те няма да могат да се движат сред учениците. Опасенията са, че децата няма да ги чуват добре, ще страда и дисциплината. Какво да се лъжеме, да си го признаеме? Това е работа в извънредна обстановка и резултатите, вероятно, ще бъдат малко по-лоши. В коридорите, тоалетните, столовете и всички общи помещения маски ще се носят от всички. Междучасията на отделните класове ще се разминават, за да има по-малко деца по коридорите. Всъщност, коридорите ще са едно от най-проблемните места. Такива разделителни линии ще има във всички коридори на училището, като целта ще бъде учениците да се движат в 2 различни потока. Мисля, че е добре. Видял съм го в други европейски държави работи. Ако все пак има карантиниран клас, ще се провежда електронно хибридно обучение. Например, ако това е 5А клас, учениците ще наблюдават урока по история на 5В клас чрез камера и компютър. Всички тези мерки са съгласувани вече с родителите. Аз с удоволствие ще пусна децата си и се надявам наистина да имат възможност да посещават училището присъствено от 15 септември до края на учебната година. Тук тържество ще има само за първи и осми клас. Останалите класове ще влязат в стаите, за да бъдат инструктирани за всички мерки срещу COVID. Дали мерките за дезинфекция и предпазване от COVID-19 няма да доведат до преразход в училищните бюджети? По принцип, всяко учебно заведение трябва да отдели тези средства от вече утвърдения делегиран бюджет за 2020. За това се притесняват в Благоевград. Оттам сега по темата включваме Десислава Малинова. Десислава. Здравейте! За сега няма сериозен проблем относно отпускането на средства именно за закупуването на дезинфекционни материали. От регионалното управление на образованието в Благоевград дори обмислят част от отпуснатите вече целеви средства да бъдат пренасочени именно за закупуването на дезинфекциращи средства и материали. В някои от благоевградските училища вече има поставени допълнителни диспенсари за сапун, както и дезинфектанти, които са разположени по коридорите. В други училища пък има осигурени специалисти
специални машини, които ще дезинфекцират и ще почистват помещенията по три пъти на ден. Доколко това ще утежни бюджета на училищата, а и на самите родители, вижте повече. Нашите разчети показват, че до сега сме дали някъде около 4000 лева. Вероятно ще дадем още 5-6, ще отиде на разход около 10 000 лева само до сега. Без да имаме някакви сериозни запаси от дезинфектанти и течни сапони. Мерките са добре, но това допълнително ще натовари родителите, които трябва да вземат допълнително средства за маски, дезинфектанти на децата. Така е в България. Сега отиваме към Съединените щати, защото там обявиха, че смятат да пуснат ваксина за COVID-19 два дни преди президентските избори. В Нью-Йорк, където началото на учебната година беше отложен за 21 септември, преподаватели и деца провеждат пробни занятия на открито. В Бруклин началните училища работят с местни родителски организации за популяризиране на алтернативните уроци на открито. Основната причина е заплахата от зараза с коронавирус. Опита сочи, че извън класните стаи правилата за дистанция и достъп до свеж въздух се спазват много по-лесно. Ние зависим до голяма степен от атмосферните условия, но в идеалния случай можем да прекарваме известно време на открито. А когато разполагаме с повече време, можем да изнесем учебни материали и да провеждаме уроците навън. Родители и учители възприемат идеята за обучение извън училищната сграда като шанс децата им да не губят пряк контакт с учебната среда. За децата, които нямат възможност за дистанционно обучение, това ще е чудесна възможност да се виждат с учителите си и да учат на открито. Децата на предучилищна възраст са първите участници в новата форма на преподаване. Учителите твърдят, че най-малките се адаптират най-бързо към новото нормално, при което израза «влез в час» отстъпва място на израза «излез в час». Европейският съюз призова Москва да извърши прозрачно и независимо разследване на отравянето на Алексей Навални. Според Брюксел, то е станало на руска територия срещу руски гражданин и затова руснаците, но и международната общност, очакват отговори от Москва. Брюксел отказва на този етап да осъжда санкции срещу Русия, защото все още няма разследване на виновните. Вчера Германия публикува доклад, в който потвърди, че руският опозиционер е бил отровен с новичок. Лидерите на Европейския съюз и НАТО остро осъдиха нападението. От Кремъл обявиха днес, че не приемат обвиненията за отравянето на Навални с бойното вещество. В Словакия беше оправдан бизнесмена, смятан за поръчител на убийството на журналиста Ян Куцяк и годеницата му. На 25 години беше осъден друг обвиняем. Двойното убийство преди 2 години потресе Словакия и доведе до падането на правителството. Навинен поради липса на достатъчно доказателства. Съдебното решение изчисти досието на словашкия мултимилионер Мариан Кочнер по делото Куцяк. Ако всичко се събере както трябва, доказателства има достатъчно. Знаех, че ще твърдят нещо подобно, че икономическата криминална дейност на Кочнер няма нищо общо, но всичко е свързано. Преди да бъде убит, журналистът разследвал връзки на хора близки до тогавашния премиер с италианската мафия. Подробно проучвал и дейността на Кочнер. Съдът оправда и 40-годишната Алена, приближена на бизнесмена. Според обвинението в убийството, тя играела ролята на посредник. Предала на физически убиец парите – 50 000 евро. Имах лошо усещане за процеса. Съдията през цялото време говореше неопределено. Всичко звучеше двусмислено, но не очаквах, че ще ги пуснат. На 25 години беше осъден Томаш Сабо, бивш следовател. В убийството участвал като шофьор на колата, с която избягал физически убиец. На 21 февруари 2018 Ян Куцяк и годеницата му бяха разстреляни пред дома им от Мирослав Марчек, бивш военен. Преди няколко месеца той получи 23-годишна присъда. Дълбоко в себе си аз все още се надявам. Нищо друго не ни остана, освен да вярваме, че накрая ще победи справедливостта. От съдебното решение огорчени са и много словаци. Преди 2 години двойното убийство предизвика масова вълна на недоволство. Връщаме се в страната и отново към протестите в центъра на столицата. Какви са намеренията на протестиращите? Стана ли известно? Включваме Йоана Миланова. Йоана. Здравейте!
отново все още нямаме информация какви ще бъдат следващите действия на протестиращите за тази вечер, но от основните организатори от отровното трио дадоха брифинг, на който остро критикуваха действията на полицията вчера и съобщиха, че ще сезират Европейския съд за правата на човека. Според отровното трио, полицията е можела вчера по-рано да хване провокаторите и да не се стигне до напрежението. Вчера и поставиха въпроса защо се е чакало час и половина да протече хвърлянето на бомбичките, за да се реагира. Отровното трио заявиха, че протестите ще продължат с пълна сила. Илана, благодаря ти за това включване. Сега отиваме към друга точка в столицата. Тази вечер българският национален отбор по футбол ще изиграе първия си официален матч за 2020 година. Лъвовете се изправят срещу Република Ирландия, а двубоят поставя началото на второто издание на Лигата на нациите. Новините около срещата 3 часа преди началото й, както и обстановката на националния стадион, сега обобщава Стефан Георгиев, който е на пряката ни линия. Стефане. Най-накрая тази дълга пауза, започнала през ноември за националните отбори, и приключва. Доста лаконичен беше в изказванията си националният ни селекционер Георги Дерменджиев в вчерашния ден и въобще в дните преди срещата, като спази и доста възпитан тон спрямо съперника. Единствените колебания може би са свързани с вратарския пост тази вечер, дали ще пази Николай Михайлов или Мартин Луков. В атака ще гледаме Божидар Краев и Спас Делев, а новият капитан на националния ни отбор Петър Занев също ще бъде на линия. При доста нетрадиционни обстоятелства ще се проведе този матч заради COVID-19, при закрити врата, при разделение на стадиона на няколко зони за достъп. Ние се намираме точно до една подобна такава зона, червената зона, до която имат достъп само единствено хора с отрицателни PCR тестове в последните 48 часа. Ето още по темата. Човекът е напълно човек само когато играе, пише на фасадата на националния стадион. И днес там България и Република Ирландия ще играят, но няма да има кой да ги гледа на живо. Футболът на национално равнище се завръща при строг протокол от мерки, предотвратяващи разпространението на COVID-19. Ритъмът на играчите също не е оптимален. Нарушен е тренировъчният процес. Не е нормално, но трябва да се съобразиме ние с това нещо и да се нагажем. Трябва да бъдем гъвкави. Великолепно е, че най-накрая националните отбори отново възобновяват мачовете си. Мина много време от миналия ноември, когато играхме за последно. Фантастично е за всички. Да, феновете не могат да присъстват на стадионите, но все пак телевизията им предоставя шанса да следят любимците си. Иначе Лъвовете и Детелините възобновяват едно позабравено съперничество. За последно двете страни играха една срещу друга през 2009, когато на два пъти приключиха при 1-1. През миналата есен в Дъблин се проведе контрола, завършила с победа на Ейрес 3-1. От статистическа гледна точка тази вечер би трябвало да очакваме среща с малко голове, а оптимистичната нотка е свързана с това, че България никога не е губила от дома от този съперник. За да остане тази статистика все така непокътната и тази вечер, все пак нашите ще трябва доста да се потрудят. Матчът започва в 21:45, а студийната ни програма, която по традиция подготвила доста изненади, половин час по-рано. Стефане, благодаря ти. Ще наблюдаваме този матч по БНТ. А след репортаж на БНТ, Върховната административна прокуратура разпореди проверка по казуса с ботаническата градина във Варна, собственост на Софийския университет. Миналата седмица 18 декара от нея бяха заградени от частни лица след вывод от съдия-изпълнител. Така достъпът до някои от оранжериите с защитени видове растения беше ограничен. Преди 6 години същите лица са се опитали да влязат във владение на имота, но Софийският университет е спечелил делото във Варненския окръжен съд. Проверката е възложена на министъра на околната среда и водите и на областния управител на Варна. Ако се установи престъпление, ще бъдат сезирани прокуратурата и полицията. И накрая нещо екстремно. Майсторът на екстремни изпълнения Дейвид Блейн полетя с грозд цветни балони в небето на Аризона. Той определи новия си номер като сбъдната мечта за свободно плуване във въздуха. Балоните издигнаха Блейн на височина 7620 метра, преди той да ги пусне да се раят свободно в небето. След 30 секунди свободно падане, любителят на силните усещания отвори парашут и се приземи успешно. Дейвид Блейн е на 47 години и вече има зад гърба си голям брой рискови преживявания, като двудневен престой в замръзен леден блок и 35 часа балансиране на върха на тънък висок стълб. Така се разделяме. Още новини очаквайте в централните новини. Довиждане!